За 24 часа имаме 19 нови потвърдени случаи. От тях в болница са настанени 6. Изследвани са 252 човека вчера. Общият брой на заразените лица е 541. Увеличение с 3,6% в сравнение с предишния ден. Няма нови области. В София са 15 случая. В Пирогов един, в инфекциозна болница двама, в Центъра за бърза медицинска помощ 6, от изследвани 85 служители, в Центъра за бърза медицинска помощ на ВМА 1. Благоевград 1, Стара Загора 1, Хасково 1, Смолен 1. Най-младият пациент е едногодишен, знаете, най-възрастни 86. Средната възраст е 46,5 години. Медицинският персонал е вече 30, т.е. 5,5% от всички заразени случаи. От тях може да, от епидемиологичното изследване, което е направено, е направено, това са лекари 17, медицински сестри 8, друг медицински персонал 5. Средната възраст на заразените е 51,5 години, като сигурно завърнали се от чужбина или почивка са 4 лица, за контактни завърнали се от чужбина 4 лица и заразени по време на работа ги смятаме 22, 72% от тях. Работещите в спешна медицинска помощ са 23%, 7 човека. За денонощието имаме двама починали, плюс един, който е обявен преди 5 минути от Пещера. 72 годишен, с множество придружаващи заболявания, беше интубиран в последните дни. Иначе другите двама починали са жени на 60 и 75 години от Пирогов, също с множество придружаващи заболявания. Общо за страната вече са 21 починалите, 3,7% от общия брой регистрирани случаи. Средната възраст е 65 години. Лежащите в болница са 210, 22 са в интензивно отделение.